Гледайте деца. Брати и сестри в Христос, чрез таинството кръщение ние биваме въведени в Христовата свята църква, включени в Божието мощно спасително дело и дарени с ново рождение чрез вода. Всичко това е безценен Божий дар за нас. Аз ще питам освен вас, знаете ли? Така че нека да внимаваме. От името на цялата църква ви питам: отричате ли се от духовните сили на нечестието, отхвърляте ли злите сили на този свят и разкаивате ли се за греховете си? Приемате ли свободата и силата, която Бог ви дарява, за да устоявате на злото, несправедливостта и потисничеството, под каквато и форма да се проявяват те? Изповядате ли Исус Христос като свой Спасител? Полагате ли цялото си доверие в Неговата благодат и обещавате ли да му служите като на свой Господ в единство с църквата, чието врати Христос е отворил за хората от всяка възраст, нация и раса? Съгласно дадената ви благодат, ще бъдете ли верни членове на Христовата свята църква и ще служите ли като Христови посланици в света? Като Христово тяло църквата, потвърждавате ли отхвърлянето на греха и посвещението си на Христос? Ще се наставлявате ли един друг в християнска вяра и живот, включвайки Анабел, Изабел и Зинедин в своята грижа? С Божията помощ ние изявяваме това и живеем по примера на Христос. Ще се грижим напред. Ще се грижим за Анабел, Изабел и Зинедин, като общност на любовта и прощението, която те ще могат да израснат в доверието си към Бога. Така ще бъдат намерени верни в служението си на другите. Ще се молим за тях да бъдат истински Христови ученици, които вървят по пътя, който води към живота. Нека сега всички заедно да изповядаме вярата си. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Божия Син, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е ставано, който заради нас човеците и нашето спасение слезе от небесата и се въплъти в Святия Дух и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтийския Пилат и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И възлезе на небесата и силно място на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му няма да има край. И всякакъв дух, Господ, животворящия, който от Отца изхода, на когото се покланяме и го славим равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за освобождаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се молим. Вечни Боже, Твоите мощни дела на спасение са направени известни чрез водата. От движението на Твоя дух над водите на сътворението до избавлението на Твоите люди от водите на потопа и червеното море. Когато се изпълниха времената, Ти изпрати Исус, който бе заченат в женска отроба, кръстен от Йоан във водите на Йордан и по
помазан с Твоя дух. Той призовал учениците си да споделят в кръщението Неговата смърт и възкресение и да проповядват сред всички народи. Излей своя свят дух, за да благослови този дар на водата и тези, които го приемат, да измие техния грях и да ги облече в праведност през целия им живот. Така че, умирайки и бивайки възкресени с Христос, те да споделят Неговата пълна победа. Чрез същия Исус Христос, нашия Господ, се молим. Амин. Сега нека всеки един да пристъпи насам. Прощава се Изабел в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Прощава се Земир в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Прощава се Анабел в името на Отца и Сина и Святия Дух. Нека Святия Дух да действа във вас, така че след като сте родени от вода и дух, да сте верни ученици на Исус Христос. А сега е ваша радостта да приветствате своите нови братя и сестри в Христос. Чрез кръщението, благодарение на действието на Святия Дух, вие ставате част от Божието ново поколение и си ново царство свещенство. Всички ние сме в Христос Исус, с радост и благодарност ние ви приветстваме чрез духа на Христовото семейство. Чрез кръщението си вие се присъединихте към голяма общност на християните, но и намерихте своето място в Методистската църква. Затова нека да ви питам, искате ли да бъдете част от Методистската църква? Сърдечно ви поздравявам като членове на нашата църква и като членове на Световната Методистка църква. Можем да ви?